най-богатите арабки, вместо съм в Дубай, те са в Лондон. Тук се пият кафето. Лондон е пълно с араби. Нали Дубай беше много хубаво? Що са в Лондон? Няма свобода. Погледнете само араби, индийци, пакистанци в най-богатите улици на Лондон. Британци по-малко. Вижда се, че има тук също камери, инфлуенсъри. Погледнете само араби, индийци, пакистанци в най-богатите улици на Лондон. Виждате богатите как се нареждат на опашка и чакат, за да влязат вътре в магазин да си купят. Може би това са с честни пари или с крадени пари, но повечето тук са индийци, пакистанци и араби.